Ако е не чукава, ако тој бе. Не бе бацк тој за никога. Не скакам, мъскът го не скакам. Айде. Пръскате ли ги много? Пръскаме, ако е мала, че им пот направя, не има състояние. Що си е? Тапкаме, тапкаме, ай уместо. Алло! Наша си беше шо. Не, давай ти го тата. Браво, Мико. Браво, брат. Без топки се. Ива, ти шкопа видим шкопа. Това беше край. Фала, фала ти много. Айде сам прави, сам айде. Мацо, зашибай му едначка. Хайде, Мацо. Тесна утакмица ти бил. Не, не, не. Тепаме ги. Тепаме ги. Тесно ти бил, ами тепаме ги. Не бре, фарлоки от тук. Изгуби ги сите, айде. До края е, до края си бъде. А, Мико. Браво, Мико! Смирия, полека! Мека ме чудиме. Не, мой. Топка не му взема. Топка не му взема. Ами,
skokovi, ajde. Toto je vreme to, nek ode! Toto! Bravo, Paolo, ajde! Sve pano... Ajde, ajde se, ajde! Pano nego! Pano se! Zaberaj se na misli. Ovo sudje, ovo vlasito ne okre nas izgleda, a? Zonko. Lopne me na šišinu. Na limen. Ах, мамо. А ке му кажем на Милора, до него ви ке реши да речи. Ке му имам покрито я. На него да му зовеш. Тоте! Що ви го правя? Не им го пишуваше по едно. Той ще е 53-55. Па не, защо да го пиша? Йоша, ако не кажеш това, което си... Еден дава, сигурно. Не, защо така целива се е? Исто като Войко ти си, Войко ми дава. Gledaj napadnika promašati ovako. Čekori me, čekori me! Bravo, bravo! Čekori, ajde mrtna si, izbeta može, ajde, sve što se boli. Ide me godi pripredati. U Partizan imaš jedan Latvik, Latvik se kada. Čekori, stavno na sudija. Ki vidjet na kamerati. Van ima kamere? Van? Šut, šut! Bravo! Bravo, ajde se! Bravo, Matlo! Samo da promaši, ti gotovi si. Ne! Bravo, gotovi. Готови се, лично много. Ама Михов, Степанов, бай.
Ако. Една минута, една минута. 5 секунди. 5 секунди на тиво. И че били изпори. Хайде да бъде най. Двечки давай, двечки. Браво. Оня цел так ми те реши. Имаш поздрав от една, ако си викаш. Доста пъти сега се знае да го имам и за дебе се знае. Браво да го видим. Айде още едно очко. Браво! Браво, ма! Он не се знае. Още ще не дам от едно. Да. И шо ви кава? Не викам, не викам. Имаш ли? Безковски! Ай, не, не и попущай, дай го Ивай! Ивай, бъдай, не и попущай! Нека удре, айде, от даска да ги удре! Браво, Мико! Давай! Давай ще да тепаш с латите! Два пъти го изведава с десетката. Не и се плашите, бе! Шут, нека е шут, айде! Не и се плаши, браво! Слушай, опасен е, бай! Ули, ще борят, бе! Те път ме бие! Браво! Айде човек на човек. Ако е земяче, земяче! Ако не е нов Белград, няма кой да биеме! Миков! Миков! Миков, бре! А на публиката бе пълта! Мичо! Много мало си идем! Слушай, мора често да довайгете от и само вас ве тепаме! Нямаме друга порога! Правите го порога! Правите го порога! Честен на победи! Де си? Ние бехме за вас!